Здравейте, здравейте на всички прекрасни хора! Защо се включвам днес? За да споделя един много ценен урок, който ми беше припомнен от една прекрасна дама, на която благодаря от сърце. Тя ми напомни колко е важно да умеем да получаваме. Защото, както и тя каза, винаги и в повечето случаи ние искаме все да сме отгоре. Ние искаме все да даваме, а много малко хора умеят да получават. И тя каза, може би напоследък твърде много си давала или повече ти си давала и сега Вселената е ред да ти го върне, защото винаги баланса се пази във Вселената. Когато ти си давал, то ти се връща точно тогава и точно там, където имаш най-голяма нужда от това Вселената да те подкрепи и да ти даде. Изключително много благодаря на тази дама. Тя е една прекрасна дама. И не случайно този ценен урок ми беше напомнен днес, защото да, повече умеем да даваме, отколкото да получаваме и в стремежа си да помагаме. Ние забравяме и да получим, а баланс трябва да има взел-дал. И неминуемо малко по-късно след случката, след разговора с жената, отново се появи човек на хоризонта в полето ми, който ме помоли за помощ. Разбира се, без да се замисля, се отзовах и дадох дори повече от това, което трябваше да дам в ситуацията. Но никога, мили хора, никога не съм се пазила да се раздавам и да давам. И никога не очаквам в замяна нещо да ми се върне. Вселената знае ти какво си дал и Вселената знае точно кога и точно къде да ти го върне в най-правилния момент, в най-правилната ситуация. Точно тогава, когато ти имаш нужда от подкрепа, някой да те подкрепи и някой да ти подаде ръка. Няма ненаказано добро. И винаги ръката, която дава, никога не обеднява, а напротив, става още по-богата. Затова бъдете добри, давайте и то неминуемо ви се връща. Дори вие да не го очаквате. И то не ви се връща там, където вие може би предполагате, че ще ви се върне, а на съвсем различно място, където изобщо не сте си и помисляли, че ще ви бъде протегната ръка в дадената ситуация или в дадения момент. Така че това е съвсем накратко се включих, за да ви напомня и на вас да умеете да получавате, не само да давате. Прекрасен и усмихнат ден!